11 глава, Става дума за Евреи 11 глава, 29 и 30 стих. 29 и 30 стихове. Словото Божие казва, Евреи 11 глава, 29 и 30 стихове. 1309 страница в църковните Библии, Божието Слово казва следното. С вяра израелтяните минаха през Червеното море като по сухо, на което като се опитаха египтяните се издавиха. Чрез вяра Ерихонските стени паднаха след 7-дневно обикаляне около тях. Амин. Ще ви моля да вземете вашите места. Несколько времени тому назад мы размышляли тоже над евреями 11 главы. Преди доста време, ако може да си спомняте, ние разсъждавахме върху тази глава с вас. Тут речь идет о мужей и жен веры. Тук Библията ни говори за мъжете и жените на вярата. И очень сложно, как объяснить это слово «вера», что это такое. Сега понякога е много сложно да обясниш на хората какво е вярата. Есть много теорий, что такое вера. Има много теории за това какво означава вярата. Но есть хорошее объяснение веры. Но Библията ни дава едно прекрасно обяснение на думата вяра. И к этому объяснению можно запомнить Еврея 11 глава. И Евреи 11 глава ни обяснява по най-добрия начин значението на вярата. Я бы пожелал, что каждый из вас дома еще раз прочитал 11 главу. И така насърчавам ви всички, всеки вкъщи, да се прочете Евреи 11 глава цялата. Много примеров веры в этой главе описывается. В тази глава има много примери на вярата. И имена даются. Дават се много имена. Авел, Авраам, Започваме Ной, с Авел, Моисей. продължаваме с Авраам, Ной, Моисей. И мы уже размышляли, как Моисей веровал. И спомняте ли се, ние говорихме за вярата на Моисей веднъж. Как он вышел из Египта, покинул Как Египет. Бог го избави от Египет и го освободи от там. Он оставил старую жизнь, Той е оставил стария си живот там. богатство египетское. Оставил всички богатства, които са били в И был Египет. со своим народом И Божьим. той е избрал да бъде с Божия народ. И многие другие имена упоминаются. Споменават се и много други имена. Но эти два стиха тоже Но тези упоминают два стиха веру, също споменават вярата, но не упоминает имя. но нямаме име в тях. Нету какого-то человека, который Няма здесь няма описывается. човек, когото да се опише. Описывается только, что они. Казва се само, че с вяра унези или те. 29 стих говорится, что они перешли через это С море. вяра при нас израелтяните е написано, то е в курсив, което означава, че то не е в оригинала, но е сложено като пояснение за нас. Но в оригинала е с вяра те минаха през Червеното море. А в 30 стихе, что стены этого города, Ерихон, они разрушились А в верой. 30 стих ни се казва, че стените на града Ерихон са паднали чрез вяра. Это были разные времена. Говорим за различни времена. И тут описываются разные поколения. И тук, разбира се, са описани различни поколения. В 29 стихе это было поколение Моисея. В 29 стих става дума за поколението на Моисей. Значит, описывается та поколение, которая была в Египте. Тук говорим за поколението на евреите, които са излезли от Египет. И они вышли из Египта. И те сега излизат от Египет. И пережили многие чудеса от Бога. И те са преживели много чудеса с Бог. И самое великолепное чудо это Едно было от то, най-великите что чудеса перешли через море. Че те минаха през Червеното море като по сухо. А вся армия фараона погибла А в море, цялата как мы читаем. фараонска армия погинала във водата. Но это поколение не вошла в покой в обетную За землю. съжаление, това поколение, което е видяло това чудо, не е влязло в обещаната земя. В обетованную землю пошла другая поколение. В обещаната земя, в ханаанската земя влезе само следващото поколение. И это было в плане Бога. И това беше Божият план. Бог так и сказал, эти 40 лет, когда они будут в пустыне, Бог каза сега, тези 40 години, в които те ще обикалят пустинята, вся это поколение вымерет в пустыне. цялото това невярващо поколение ще умре в пустинята. Ни одного, кроме Иисуса Навина и Калеба, Само войдут в новую двама землю. мъже от това старо поколение ще влязат в Ханаан и това са Исус Навин и Халев. Они были разведчики в свое время. На времето те са били едни разведчици, едни съгледвачи. Моисей выслал их, Моисей ги беше изпратил и они
они имели добрую весть, это хорошая земля, Те са били разузнавачи да отидат, да погледнат, да изучат земята, но там живут большие народы, великие народы. но те са се оплашили от жителите на страната. И народ побоялся. И те са изплашили да влязат в Ханаан и после този страх го дадаха и на Это народа. была одна причина, но были и Това е другие една от причины. причините, но имаше и други причини. Они жили в грехе, и у них было идолопоклонство. Това поколение не се освободи от идолопоклонството, от греха И си. гнев Божий вошел на это И поколение. Божият гняв се изля върху това поколение. И он сказал, ни один из вас не увидит эту И эту Бог землю. издаде тази присъда, нито един от вас няма да види обетованата земя. Моисей только увидел землю с горы, но он тоже не вошел. Моисей я видя само отгоре от планината, но той не влезе вътре. Значит, он относился к этой поколению. Вижте, Моисей също беше част от това поколение. Но пришла другая поколение. Но дойде ново поколение, децата им. Знак их был, что они не были обрезаны. Сега и при тях това, което ги различавало, че те не са били обрязани. Мы это читаем в книге Иисуса Навина. И в книгата на Исус Навин там ни се казва, че новото поколение не е било обрязано. Они имели обрезание в Египте, Знаете ли, че старото поколение са били обрязани в Египет, но новое поколение, но когда они шли в Египте, в дороге они не имели этого но в обрезания. пустинята 40 години децата, които се родили там, нито едно от тях не е било обрязано. И только после того, чтобы они пересекли Иордан, Но когато са преминали Йордан, они сделали такой знак, такой обет, они приняли обрезание, и это был знак новое поколение. и тогава те са били обрязани, това е бил знакът, че те са ново поколение. Это произошло в один день, И това се случило в един ден. через Иисуса Навина. И Исус Навин е бил този, който е ръководил това. Итак, эти два стиха И така говорят тези два нам стиха о ни два казват, различных поколений. ни разказват за две различни поколения. И это и для нас будет сегодня большой урок. И това е урок и за нас днес. Давайте посмотрим на второе поколение. Нека да видим сега второто Их поколение. лидером был Иисус Навин. Техният ръководител е бил Исус Навин. Он был муж Божий. Исус Навин е бил Божий човек. Он тут не упоминается по Той не е имени, споменат тук по име, но мы думаем о его вере, если мы читаем 30 стих. но ако четем 30 стих, вие не виждаме неговата вяра, вярата на Исус Он Навин. был слугой Моисея. Той е бил слуга, помощник на Моисей. Давайте откроем книга Исход, книгу Нека да Исход, отворим, братя и сестри, на книгата Изход, 32 глава. 32 глава. Там Моисей находится на горе. Там Исус Навин се намира на планината. Моисей и Иисус Навин. Да, Моисей и Исус Навин. И Бог дал им заповеди. И Бог им дал тогава закона, 10 Божи заповеди. И Моисей находится в общении с Богом. И Моисей там беше, за да общува с Бога. Но Иисус Навин тоже был там, недалеко. Исус Навин е бил до него, близо до него. И 17 стих И 17 описывается о Иисусе Навин. Он был еще очень молодым. И тук ни се разказва за Исус Навин, който е бил тогава много млад. Давайте прочитаем книга Исход 32 глава, 17 стих. И така, нека да прочетем Изход 32 глава, 17 стих. А когато Исус Навин чу гласа на народа, който викаше, каза на Моисей, боен глас има встана. И 18. И 18 стих казва, а той отговори, това не е вик за победа, нито вик за поражение, а пеене чувам аз. Произошла большая катастрофа. Случи се наистина една катастрофа. В то время, когда Моисей принял святой закон от Бога, Докато Моисей е бил на планината и приемал от Бога законът, эти две камни, заповедь, здесь знаете, заповеди, тези две каменни плочки, на които Бог написа 10 заповеди. брат Моисей Аарон был с народом, Братът на Моисей Аарон беше останал с народа долу. но с их перспективы Моисей долго задерживался Но на според горе. тях, от тяхната 40 дни. перспектива, Моисей се е закъснял доста. И те си помислили, че той е умрял. И они сделали себя И те идол, тогава идола. решили да се направят Бог, който да ги води. И сказал, это наш Бог, И тогава са направили това златото теле, онзи идол и са извикали, ето това е нашия Бог. это был золотой теленок. Това беше златното теле. И начинали идолопоклонство, И тогава започна да се покланят на този идол. и все грехи, которые связаны с этим, блудство и так далее. И вие знаете, че оттам е произлязло и блудство, и други грехове.
И Бог разгневался над этим. Бог се над разгневил этим на народом. народа си. И Бог сказал Моисею, И Бог беше казал на Моисей тогава. 8 стих, Нека да видим 8 стих, братя и сестри. Скоро се отклониха от пътя, в който съм им заповядал да ходят. Изляха си теле от злато. Поклониха му се. Пожертваха му и казаха: тези са боговете ти, о Израилю, които те изведаха от египетската земя. и Бог сделает Моисею одно интересное предложение. И Бог ще направи тук в тази глава едно интересно предложение на Моисей. Он как будто спрашивает Моисея: дай мне разгневаться над этим народом. Сякаш Бог пита Моисей: Моисей, разреши ми да се разгневя на този народ. Это 10 стих, давайте Вижте прочитаем. 10 стих, ако обичате, братя и сестри. И така сега ми остави за да пламни гневът ми против тях и да ги изтребя, а от теб ще направя велик народ. Значит, грех это не такая простая Знаете ли, вещь. грехът не е просто нещо. Мы в нынешнее время иногда думаем, что грех это такая мелочь. Днес ние често можем да си помислим, че грехът е просто нещо дребно. Ну, это ошибка. Каждый человек имеет Това е ошибки. просто грешка, всеки върши грешки. И не надо так серьезно и не надо так жестоко относиться. И не трябва да Надо се отнасяш прощать. много сериозно към греха, просто трябва да прощаваш и това е. В Библии есть эта тема прощения. Да, Библията говори много за тази тема, за И прошката. мы иногда думаем, что прощение обозначает, что мы закроем один глаз или закроем два Но глаза. понякога прошката ние разбираме, ще се затворя едното око и няма да го забележа, това няма да го видя. Как полицейский нас останавливает, мы нарушили, Понякога полицията, когато ни спира и няма камери, и не хочется платить штраф, и не искаме да плащаме глоби, и мы так как-то говорим: ну, ты добрый человек, мы и ние видим, тогава викаме: виж, ти си добър човек. мы закроем глаз и забудем про это. Да, и полицията може също да ни каже: виж, ти си добър човек, аз ще затворя очите, че не съм видял, Я думаю, продължавам. каждый из вас пережил такие Мисля, вещи. че всеки един от нас е изживял подобно нещо. И я очень много таких Ще ви вещей кажа, и на пережил. мен ми се е случвало много пъти. Но не так у Бога. Но Бог никога няма да допусне такова нещо. Бог не может просто простить ни одного греха Бог не без може- прощения по Его смысле. Бог не може ей така да прости един грях, без да е направено това по неговия начин. Потому что грех разлучает нас от Бога. Грехът е толкова лош и грешен, че отделя човека от Бога. И грех только можно уделить через кровотечение. И грехът може да бъде премахнат единствено с проливане на А кръв. это обозначает наказание смерти. Това означава, че някой трябва да бъде наказан за този грях и наказан със смърт. Поэтому каждый человек должен умереть за свои грехи. Затова по Божията воля и по смисъла на Божията святост, всеки трябва да умре за своя грях. В 30 стихе Вижте написано, 30 что вы сделали великий грех. Библията ни казва в 30 стиха: на следващия ден Моисей каза на народа: вие сте извършили голям грях. Когда Моисей все это видел, Когато своими Моисей глазами, видя всичко това с очите си, у него были другие чувства, чем те, как он был на горе. изведнъж неговите чувства са се променили. И у Иисуса Навина были По другие същия чувства. начин и Исус Навин е реагирал различно. Мы читали, что сперва он думал, что это просто Виждате, они че там Исус Навин си мисля, че е имеют някакъв войну. пир, някакъв купон, нарадват се или просто война някаква. Но Бог уже сказал Моисею, они быстро отпали от веры. Но Бог беше казал на Моисей: тези хора бързо ме изоставиха и се отклониха от Значит, пътя. у этой поколения не было живой веры, братья. Знаете ли, това старото поколение на евреите, те нямаха жива вяра в Хотя Бога, они истинска все вяра. это видели, Те видяха всички чудеса, были только некоторые избранные, которые имели живую веру. но само няколко от тях бяха избрани, които имаха жива вяра в Как Бога. Бог говорит в Коринфянам, множество из них Бог не радовался над них. В посланието към Коринтяните Библията ни казва, че Бог не е благоволил в повечето от тях. Были только некоторые. Само няколко от тях. Один из них был Иисус Навин. Един от тях беше Исус Навин. И были еще другие. Но имаше и още няколко, като Халев, например. Бог хотел изтребить этот народ. И тогава Бог, понеже видя техния грях, искаше да ги унищожи. Это было логично. Това беше логиката.
И Бог сделал Моисею еще одно предложение. Но Бог отправя на Моисей още едно предложение. Он не только спросил у него, дай мне, чтобы гнев мой зашел на этот народ, но он спросил, я сделаю из тебя новый народ. Но вижте, Бог казва, не само ще ги унищожава, но от теб ще направя велик народ. И что отвечает Моисей? Знаете ли какъв отговор дава Моисей на това? 32 Вижте, ако стих. вижте 32 стих. Но сега, ако искаш, прости греха им. Но ако не, моля те се, заличи мен от книгата, която си написал. Значит, Моисей знал, что есть книга жизни. Моисей е знаел, че при Бога съществува една книга на живота. И в этой книге все имена, которые Бог сотворил от всех людей. И той е знаел, че там са имената на Божиите хора. И Моисей знал, что его имя тоже указано в этой И Моисей книге. е знаел, че името му е записано в тази книга. И Моисей говорит, если ты хочешь истребить этот народ, вычеркни мое имя из этой И книги. Моисей каза на Господа, Господи, по-скоро прости на този народ, но ако трябва да се плати с смърт, Значи, Боже, примахни мен от книгата на живота. Изтреби и меня с лица земли. Боже, изтреби мен от книгата на живота, от лицето на земята. Бог ему отвечает в 33 Вижте, ако стихе. обича 33 стих, какво казва Бог. На Господ отговори на Моисей, който е съгрешил против мене, него ще залича от книгата си. А кто согрешил перед Богом? Кой е съгрешил пред Бога? Каждый. Аз мисля, че всички ние, всеки от нас. Даже Моисей согрешил. Самият Давид, самият свет Моисей също е съгрешал. Значит, надо каждое имя вычеркнуть из этого. Това означава, че всеки трябва да бъде изчислен, премахнат от тази книга Никто на не живота. может предстать перед Богом. Никой не може да застане пред Бога свят и И чист. каждый из нас, сидящий здесь, мы бы не смогли предстать перед Богом, потому что мы все согрешили. Ние, нито един от нас не може да стане пред Бога, защото всички сме грешни пред Него. Но у Бога был другой план. Но Бог е имал друг план. Давайте прочитаем еще раз 14 стих. Нека да прочетем още веднъж 14 стих. Тогава Господ се въздържа от злото, което беше казал, че ще направи на народа си. Что это обозначает, что Бог, разве Бог передумал свое решение? Какво значи, че Бог се е въздържал от злото? Бог е размислил? У Бога был другой план. Не, Бог е имал друг план. План спасения. Това е планът на спасението. Он сказал, я не истреблю этот народ, Бог каза, да, ще изтребя този народ. я не истреблю Моисея, Но каза Бог, няма да изтребя Моисей и народ не истреблю, и няма да изтребя народа, но истреблю другого, но ще изтребя друг. сына моего, единородного. Ще изтребя моя единороден син Исус Христос. Тут не описывается имя Иисуса Христа, Да, тук не е описано името на Исус но Христос. описано, что Бог не истребил народ, Но Бог, Библията ни казва едно, че Бог не наказал грех, не е наказал народа, грешните значит, Он хора. наказал другого. Бог е наказал някого друг. Он истребил своего сына. Той е изтребил своя собствен син. Об этом здесь говорит этот текст. Да, за това се говори в текста. И неизвестно, сколько Моисей понимал, сколько он знал, он тоже был пророком. Да, о ние знаем, че спасении. Моисей е бил пророк, но не знаем колко е разбирал от Божия план. Описывается, что они желали вникать в эту Библията ни казва, че всички тему. пророци са искали да вникнат в темата на спасението. Но Моисей видел, что есть спасение у Бога. Но Моисей е вярвал, че у Бога има Есть прощение. спасение, има прошка. А знак это прощение была кровь. И невинных. знакът на спасението е кръвта. Значит, Иисус Навин все это видел, И вижте, Исус Навин е бил свидетел на всичко това. и у него возникла своя личная вера. И тук се е зародила у него самият Он вяра в сам Бога. принял решение уверовать в Бога. Той сам е решил да повярва в Бога. Значит, не Моисей заставил ему насильно Моисей не веровать, го е задължил насилствено да повярва в Бога, но Иисус Навин сам но Исус предпринял Навин е это решение. сам повярвал и приел И Бога. из этого поколения тоже многие решили сам исповедовать свои грехи И и имало и каяться. други хора сред това поколение, които са изповядали Бога, са се покаяли за греховете си. А если человек кается, Бог имеет такое спасение. И всеки, който се покайва пред Бога, Бог му прощава Он греховете. сам как-то истребляет себя, своего сына на кресте Наказанието Голгофски. Бог го поема сам.
както стана с Исус Христос на и Голгота спасает нас и грешников. спасява грешните. Что это обозначает? Какво значи всичко това, брати и Мы сестри? видим в многих примерах. Има много примери в Библията. Я хотел вам рассказать одну историю. Искам да ви разкажа една история. Она рассказывала, одна сестра, ее зовут Баба Катя. Баба Катя, една сестра, ни е разказала тази история. Она живет в Донецкой области. Тя живее в Донецка област. Уже очень пожилая сестра. Възрастна жена. И в возрасте она пережила, как фронтовая линия пересекла ее село. И тя е видяла с очите си как фронтът и линията на фронта премина нейното село. И она знала, что такая война. Тя е знаела какво представлява Мы войната. знаем, что это реальные случаи. Там Ние знаем, че това наистина се случва в в действителност Восточной там. Украине фронт передвигается В- села в село. Знаете, че в източна Украина фронтът се мести И всеки ден Люди почти от село живут в в село. большой горе. Хората наистина преживяват И голямо горе. старают утешать друг друга. И те се опитват да се утешават един друг. Каждый стук, каждый гром, они думают, что новый прилет будет. Те си мислят, че всеки удар, всеки гръм може да удари тяхната къща и тяхното село. И есть у христиан живая вера. Но християните имат жива вяра. И это баба Катя рассказывает одну историю. И тази баба Катя разказва тази история. Когда она была маленькая девочка, очень маленькая, Когато тя беше много малка, ей уже пришлось перенести то, что люди сейчас переносят. тя вече тогава е преживяла онова, което сега изпитват Она хората. жила в то время в Западной Украине, Само, че тогава тя е живяла в Западна Украина. и была Вторая мировая война. Точно по време на Втората световна война. И в то время фронт тоже перешла ихнее село, где они И жили. тогава фронтът също е преминал нейното населено място. Это было маленькое село. То е било малко село. Люди были бауэром, они занимались земледелием Хората са били земеведелци, като фермери, и много работали. работили страшно Но много. в это селе была маленькая церковь. Но в това село имало една малка църквичка. И пастор этой церкви, его звали Самуил, брат Самуил. И пастърът на църквата се казвал Самуил, брат Самуил. Он играл на мандолине, Той е свирил на мандолина. Мандолина е нещо малко, по-малко от китара. и каждое воскресенье он собрал церковь на молитву и на проповедь и на пение. И всяка неделя той събирал хората от селото да проповядва Словото, И- да пеят заедно, да се молят. Не было много людей, но была живая церковь. Нямало много хора, но имало една жива църква, хора, които са И в вярвали. один истински. день, когда уже власть переменилась, И в един ден, когато властта се е сменила, это были сейчас немцы, нацисты, сега вече били нацисти, германци, враги, това са врагове. вдруг неожиданно двое солдата из них вошли в И это изведнъж двама войници в это здание. влизат в църквата, в сградата. Это был его дом личный и просто зал, комната, где они собирались. И къщата, в която се събирали вярващите, била личната къща на самия пастир. Двери были открыты, Вратите били отворени и солдаты ехали, шли в селе, и делали свою работу. войниците пресичали селото, вършили своята работа. И они услышали через окно пение. И те чули през прозореца, че има песен. И два солдата с автоматами вошли И в двама войници с автомати влезли в И къщата. все братья и сестры как-то замолчались, боялись, И что будет всички сейчас, что изведнъж происходит. затихло, всеки е млъкнал, като не знаят какво ще не се случи. понимали, что они говорят, потому что говорили на немецком. Те не разбирали какво казват войници, защото се говорили на немски. Этот брат Самуил откуда-то знал чуть-чуть немецкий Но язык. този брат Самуил, не знаем откъде е разбирал малко немски. И солдаты сказали, пейте дальше. И войниците казали, що спряхте, продължавайте да пеете. И Самуил ободрил церковь, чтобы начинали петь. И тогава Самуил насърчил хората да продължат Но да пели пеят. очень тихо, потому что все боялись. Но знаете ли, че пяха много тихичко, защото И- беше страх. Когда закончили песню, И когато свършили песента, они увидели по лицам этих солдат, что им понравилась эта песня. те видели, че по лицата на войниците, Потому че что им они харесала песента. помнили эту песню на своем родном языке. Знаете ли защо? Не пели Защото это тези тоже. немски войници се спомнили тази песен на немски, че се е слушали И там. они ободрились, сказали, пейте еще одну И песню. тогава те казали, продължавайте да пеете. И начали другую песню. И тогава те започнали да пеят нова И с песен. каждым куплетом все бодрее и бодрее пели. И със всеки нов куплет те са пели още по-бодро и все по-смело. Но несколько дней прошло, Минали няколко дни, и случилась большая беда. станала огромна беда.
В этой селе, В това село. недалеко от этого всего были партизанские действия. Недалеч от това село имало партизански такива Значит, операции. они воевали против немцев. Това са били хора, които воювали И это срещу германците. новым властям, конечно, не понравилось. Това, разбира се, не се е харесало И на они нацистите. решили истребить эти села совсем. И тогава немците решават да изтребят всички тези села. Чтобы другие боялись, чтобы не было И партизанов. така да се оплашат и другите и да се спрат с тези партизански И акции. так они заехали в это село И тогава влизат в селото, където е бил Самуил, своими грузовиками, машинами, спират с камионите, с с танковете, оружиями с оръжията си и кричали, говорили то и другое. и започнали да викат, излизайте, и стреляли. И брат Самуил понял, в чем дело. Тогава брат Самуил разбрал за какво става дума. Что в одной селе уже было Те расстреляно. са чули, че в съседното село вече всичко И е било разстреляно. Он понял, что последний час. Той тогава е разбрал, осъзнал, че това е може би последният ми час. Решил собрать свою церковь. Тогава събира хората в църквата, И своите сказал: хора, братья и вярващи. сестры, давайте соберемся, Той каза: братя и сестри, илате, идвайте при мен в къща. приготавливать себя к вечности. Дайте да се приготвим за вечността. Наше время сегодня заканчивается здесь, Днес на нашето земле. време на земята свършва. Переходим в вечность. Ние след малко ще преминем във вечността. Давайте встанем на колени, Давайте да станем на колене. будем молиться, Ще се молим, будем исповедовать свои грехи, ще се изповядаме греховете, ще се покаем за греховете си и чтобы приготовить нас к и ще се приготвим за среща с Бога. И они начинали эту молитву. И тогава започне да се молят. И эти нацисты, немцы, понимали, в чем дело. Разбира се, нацистите разбрали за какво става дума. Не все понимали, но понимали, Не что всичко молятся. разбрали, но видели, че тези хора са вярващи и се молят. Один спрашивает это Самуила: что вы делаете? И тогава един от тях е попитал Самуил: какво правите? А Самуил говорит: мы приготавливаемся к вечности. И Самуил му казал: ми какво да правим? Подготвяме се за вечността, за Бога. Исповедуем свои грехи. Изповядаме греховете си, покаяваме и се пред Бога подготавливаемся к вечности, и се перейти к подготвяме за вечности. среща с Бога. И это тронуло этого солдата-офицера. И това е толкова докоснало И сърцето никто на не понимал, офицера. что делать. Никой не разбрал Были в какво се страшном случва. ожидании. Всеки е очаквал сега, всеки момент да започнат да стрелят по тях. Но Бог их сохранил в этот момент. Но ще ви кажа, Бог ги е опазал тези Они хора. поняли, что солдаты собираются в их машинах И тогава видели, че войниците се връщат обратно в и камионите си, в колите си оставляют их в покое. и ги оставят тях на мир. И после они поняли, почему они их оставили. И тогава разбрали по-късно, защо тези войници са ги оставили живи. Ответственный офицер узнал, что они молятся, Оказало се, че офицерът, отговорният за тези войски, И он спомнил- разбрал, че те са се молили там. и он вспомнил свою родную мать. И той се е спомнял за неговата Она собствена тоже майка. имела то же самое молитву. Че майка му е била вярваща и тя се е молила вкъщи. Она говорит: давайте будем готовиться к вечности и исповедовать свои грехи. Майка му често е му говорила на него, когато били малки като деца. И когда Давайте да се молим, да се приготвим за среща с Бога. брат Самуил сказал те же слова, которые своя мать всегда молилась, И когато Самуил му е казал на войника същия думи, които майка му е говорила, когато е бил ему той малък. казалось, что сейчас будет убивать свою родную мать. И той се е помислял: майка ми говориш така, и сега тези говорят така. Това е като че ли аз убивам моята собствена майка. И не смог это сделать. И той не е можел да го направи това. И так, через именно эту молитву, это село И така, спаслось. чрез тази молитва цялото село е било пощадено. И эта сестра Катя, его звали баба Катя, так и И сказала: тази сестра, баба Катя, надо знать, что наши грехи разлучают нас от Бога. тя казва: ние трябва да знаем, че греховете ни отделят от Бога. И если и мы в этот момент не умерли, И ако ние тогава не сме умряли в онзи мы момент, предстанем так и иначе перед Богом в другой така или день. иначе ние в друг ден ще застанем пред Бога. И каждый из нас сегодня, сидящий здесь, предстанет перед Богом. Скъпи мои, всеки един от нас ще застане един ден пред Бога. Это может быть сегодня, Това може да стане днес, или завтра, може да стане утре или в другой день. или в друг ден. И очень важно И е раскаяться в много своих важно, грехах. всеки от нас, започваме от Теодорка и свършваме с Гошо, всеки един от нас трябва да се покая пред Бога. Значит, мы можем учиться от народа израильского, И ние можем да се учим от израелският народ, что Бог не закрывает глаз перед че Бог не си затваря грехами. очите пред греха. Надо иметь прощение грехов. Ние трябва всеки един от нас да имаме опрощение на своите грехове. Новое поколение, Новото Иисуса поколение, Навина, поколението на Исус Навин, поняло это. е разбрало това. Они тоже
видели чудеса Божьи. Те също видели Божите чудеса. Мы читаем об этом в книге Иисуса Навина. Нека да видим, ако обичате, книгата на Исус Навин. Мы же читали, что стены Ерихона Ние разрушились. видяхме, че стените на Ерихон бяха разрушени, бяха съборени. И Бог ободряет Иисуса Навина и его народ. И вижте, Бог Это новое поколение. Бог насърчава Исус Навин и новото поколение. И я хотел бы ободрить нас всех сегодня тоже этими словами. И аз искам и вас да ви насърча с тези думи днес. Что Бог хочет иметь свой план с каждым из нас. Че Бог има план за всеки един от нас. С нашей церковью. Бог с вашей има план церковью. с вашата църква, с нас. И чтобы мы готовились к И вечности. всеки един от нас трябва да се приготви за вечността и за среща с Значит, Бога. книга Иисус Навина, 1 глава, И така Исус Навин, 1 глава, 5 и 6 стих. 5 и 6 стихове, Божието Слово казва: никой няма да може да устои против тебе през всичките дни на живота ти. Както бях с Моисей, така ще бъда и с тебе. Няма да се отделя от тебе, нито ще те оставя. Бъди силен и смел, защото ти ще разделиш наследство на този народ, земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Будь силен и смел. Каза: бъди силен и смел. Иисус Навин понял этот урок. Исус Навин е разбрал тези думи. И он прислушивался к Слову Божьему. И той наистина е бил послушан на Божието Слово. И когда настало время, они шли против Ерихона. И когато е настъпил момента, те били смели и силни да се изправят срещу Ерихон. Перед тем Иисус Навин уже потреблял другую тактику. Но преди това Исус Навин е опитал друга тактика. 2 глава, 1 стих. Вижте 2 глава, 1 стих, братя и сестри. Там четем: тогава Исус, Навиновият син, изпрати от сетим двама мъже да съгледат тайно, им каза: идете, разгледайте земята. Ерихоните отидоха и като влязаха в къща на една блудница на име Раав, престояха там. Значит, он опять выслал разведчиков. Вижте, той отново изпраща съгледвачи. В свое время он сам был в юности разведчиком. Изпраща разузнавачи. Той на времето, в младостта си, самият той е бил Но это было разузнавач. еще старое поколение. Но това е било в старото поколение. И Иисус Навин уже имел довольно хороший опыт. Исус Навин вече е имал опит как се работи. И я думаю, этот опыт и так и нас учит поступать в церкви. Аз мисля, че този опит е пример и за нас, така да постъпваме в Потому църквата. что в каждой церкви есть боязливые люди. Аз знам, че във всяка една църква има страхливи хора. Если восстанут братья и сестры и скажут: давайте сделаем этот план, Бог насылает туда или туда. Ако Всегда някой- есть люди, которые говорят: нет, мы боимся, что-то может случиться. Ако някой в църквата се изправи и каже: братя и сестри, дайте да направим това за Бога или онова, все ще има хора в църквата, които ще кажат: о, това няма да стане, не, да не го правим. И иногда они берут первые слова и внедряют всю церковь. И тогава страхливите хора в църквата, те са грамогласните, как да кажа? Грамогласни, да. Те са така с сила и така влияят на другите и цялата И църква вдруг се плаши. восстанет общий страх всей И церкви. тогава цялата църква се изпълва със И страх. поэтому Иисус Навин высылает разведчиков тайно. И тогава, вижте, Библията ни казва, че Исус Навин е изпратил разузнавачите тайно. Никто не знал об этом. Никой не е знал, че той ги изпраща. Чтобы не говорили церкви, чтобы никто не За боялся. да може те да не повлияят на другите и да ги изплашат. И они шли в этот город Ерихон. И тези двама отиват в Ерихон. Это был большой, великий город. Това е бил велик, голям град. С великим народом, сильным народом. С силен народ. Только с Божьей помощью могли они взять этот город. Евреите може да превземат този град единствено с Божията И сила. так они пришли обратно и все рассказали Иисусу. И тогава Навину. те така се върнали при Исус Навин и му разказали всичко. Но это были люди веры. Но тези двама мъже са били мъже на вярата. И то, что Бог сказал Иисусу Навину: будь смелым И това, и което сильным, Бог беше казал на Исус Навин: бъди силен и смел. Иисус Навин сделал в практику. Исус Навин предал сила и смелост и И на другите. когда Бог дал приказ, они шли И к когато этому Бог им е городу, заповядал: отивайте, превземайте Ерихон, и те они отишли със смелост. окружали этот город Те молча, Знаете, че те обкръжавали този град, нали, без да говорят. потому что Бог им так велел. Защото Бог им беше заповядал да Он говорил: мълчат. даже не говорите друг другу ни слова. Бог казал: дори между вас да не си говорите. Ковчег священника будет идти впереди, Нека ковчегът на завета с свещениците върви отпред. потом воины, След това войниците. потом весь А народ. след това целият народ. Весь народ окружил этот Целият город народ трябваше да обкръжи Ерихон.
града Ерихон 7 И пъти. так они сделали 6 раз. И, 6 дней, и пока така каждый раз 6 по дней. дни те направили това. А на 7-й день А Бог на им 7-я сказал, ден сделайте это 7 раз в один день. Бог им каза на 7-я ден 7 пъти ще обиколите града. Представьте эту картину. Люди Ерихона смотрели. Представете си гледката. Жителите на града само У виждат, них че был някой страх. ги обкръжава. И всеки изминал ден страхът е при тях е все Потому по-голям. что они знали, кто Бог Защото Израиль. те знаели, че Богът на евреите е велик Бог. Что Он их вывел в свое время из Че Той по Египта. един чуден начин преди време ги е избавил от И Египет. что Он помог им пересечь Иордан. Че същият Бог пресуши река Йордан и пресуши Червено море. И что Он дал им указание взять эту землю. И че Бог им е заповядал да превземат тази земя. Но не взяли эту землю своей силой. Но евреите не са превзели ханаанската земя с сила, Взяли это силой Бога. а само с Божия сила. Значит, это поколение для меня и для нас будет очень большим примером И веры. за мен това поколение, новото поколение, за всички нас е пример на вяра. Поэтому в Евреям написано: верою Затова Библията ни казва в стены Евреи Ерихона. 11 глава, чрез вяра ерихонските стени паднаха. После последнего круга След 7-дневното обикаляне около Бог тях. велел, чтобы играли на этих тромпетах. Бог тогава им беше Звучали. заповядал да засвирят силно на тръби. И после этого все стены сами И по тогава себе те разрушились. извикали силно и стените паднаха И сами. в этот день они могли взять этот город. И в онзи ден те превзеха града. Бог сделал большое чудо. Бог направи голямо чудо. И Бог поставил Иисуса Навина перед народом И и Бог возвысил беше, его, Бог беше тогава издигнал Исус Навин, за да го уважават и да го слушат всички. потому что он был послушный Защото той Богу. беше послушан на Бога. Но есть последняя мысль в этой истории. И последната мисъл, която искам да споделя с вас от тази история, братя и сестри. Всю жизнь Иисуса Навина народ израильский слушался Бога. През целия живот на Исус Навин народът слушаше Бога. Значит, они сделали тоже ошибки Да, народът също е вършил грехове. и грешили. Те са грешили пред Бога. И Иисус, и Навин был грешником. Исус Навин също е бил грешен, Они каялись, но всички се покаяли, но и не имели богобоязненность. но имали страх от Бога. И они слушали заповеди Его. И те слушали Неговите заповеди. Но прошло время, Но минало време. и Иисус Навин отошел тоже в вечность. Исус Навин също е бил призван от Бога и премина във вечността. В следующей книге, это книга Судья, И ние четем в следващата книга, Съдии Израилеви, что пришла следующее поколение. че дойде едно ново поколение, трето поколение вече. Значит, первое поколение вымерло в пустыне, Първото поколение умря в пустинята. второе поколение взял кананскую землю, взял, Второто поколение превзе, завладя ханаанската земя. а третье поколение уже жило в покое. А третото поколение живя в мир и покой. Значит, это тоже духовный смысл, что Бог Знаете дал ли, нам покой. знаете ли, че има и в това духовен смисъл, че Бог на всички нас ни дава мирни времена. И мы можем сказать, это поколение было действительно примером. И ми може да кажем, мале, това поколение има примерен живот. Так оно и было, но не Така во е, всем. но не във всичко. Была одна проблема. Имало един проблем. Давайте прочитаем один стих из 2 главы Нека да книга видим Судья, книгата на Съдиите, 2 глава, 10 стих. 10 стих. Не, давайте сперва по 8 и по 10 стих. Нека от 8 до 10 стих да прочетем. И Господният слуга Исус, Навиновият син, умря на възраст 110 години. Погребаха го в земята, на наследството му, в тъмната Рес, в хълмистата земя на Ефрем, на север от хълма Гаас. И цялото това поколение се прибра при бащите си. А след тях дойде друго поколение, което не познаваше Господа, нито делата, които беше извършил за Израил. Это здесь грустный стих. Знаете, този стих е много тъжен. Вина была в поколении Иисуса Навина. Къде беше вината, че новото поколение, трето поколение не познава Бога? Вината беше в поколението на Исус Навин, че поколението на Исус Навин не успя да предаде вярата на новото поколение. Хотя эти 12 камней были возле реки Иордана, Те имаха издигнати онези 12 камъка на реката Йордан. они были свидетели, что Бог сотворил большое Свидетели, чудо. че Бог е извършил велико чудо за народа. Ерихон был разрушен. до сих Ерихон е пор. бил съборен до онзи момент. И даже в реке Иордана были еще 12 камней. И в реката Йордан имаше други 12 Это был камъка. большой знак, что действительно Затова народ беше, Божий пришел. това беше знак прошел от через Бога, Йордан. че народът е преминал през Йордан. Но когда
одно поколение вымерло, Но другое вижте, едно поколение поколение не знало умира, Бога. следващото не знае Бога. Значит, у них не были свои опыты духовные. Те нямали своя личен живот с Они Бога. только видели веру своих отцов Те и виждали матерей. само вярата на своите родители, баби и дядовци, но нямали своя лична вяра. Значит, у Бога есть дети, Братя и сестри, Бог има деца, но нету внуков. но Бог няма внуци. Бог наш Отец Небесный, Бог иска, Той е наш небесен Отец, но Он не наш дедушка. но Той на никого не е дядо. И каждый человек должен по своей решении принять Всеки свою един веру. човек трябва да има Бога за своя Отец, трябва да бъде роден от Бога лично. Я очень рад, что в вашей церкви есть новое поколение. Аз се радвам, че във вашата църква има ново поколение вярващи. Есть молодые люди, Виждам, дети. виждам млади хора, деца. И мы слышали по свидетельству, что они делают свои опыты веры. Ние виждаме, че вие също живеете с Бога. И как радуется сердце, что они переживали с Богом. И аз колко много се радвам да видя, че децата също изпитват Что благословението с Бог Бога. открылся ими Че Бог им се открива и им говори. и услышал ихние молитвы. Че Бог чува и техните молитви. Они видят своих родителей, Те виждат своите родители, но это их не спасает. но това няма да ги спаси. Я хочу обратиться к этим И молодым сега людям. се обръщам към децата, младите хора в църквата. Вера ваших отцов и матерей не Вярата спасет на вас. вашите родители и майки и бащи няма да ви избави. Каждый человек должен принять свое Всеки решение. лично трябва да се покая пред Бога и да приеме Христа за И Спасител. если мы, как родители, можем передать многое нашим детям, И ако ние можем да предадем нещо много на мы своите можем деца, им передать хорошее воспитание, може да хорошие им предадем ценности, добро възпитание, хубави ценности, хороший образ жизни. добър пример на живот. Даже имущество мы можем им Можем передать, дори да им если Бог предадем и нас своите благословил этим. имущества, къщи и апартаменти, Но мы не можем им передать именно веру, но не можем да им предадем вярата си, потому что у Бога нету внуков. защото Бог няма внуци. И сегодня вопрос с каждого И из нас. въпрос към всички нас днес. К какое поколение я отношусь? Към кое поколение ти и аз се отнасяме? В каждое поколение есть мужи веры и жены Всяко веры. поколение си има мъже и жени на вярата. И каждый из нас может сегодня выбрать И всеки днес може да избере и учиться от и да поколения се учи от Иисуса всяко Навина, едно доверяться поколение. Богу, От поколението на Исус Навин да се доверява на Бога. но и взять это опасное, что не передавать опыты веры на другое Но ние трябва да запомним, че трябва да помогнем на новото поколение и то да повярва в Бога. Дай Бог, чтобы мы обратились сегодня в молитве к вере. Дайте с да се верой обърнем днес в молитва и към Бога. проверим наши С вяра. сердца. Да проверим своите собствени Мы сърца. знаем, как Бог смотрит на грехи. Ние знаем как Бог гледа на И греха. зададим вопрос Богу. И нека да запитаме Бог. Готов ли я перейти в вечность? Боже, готов ли съм аз да премина във вечността? Как в этой селе брат Самуил Както своей в това церкви село брат приготавливал к Самуил вечности? и църквата му се приготвили за среща с Бога. И если Бог нам указывает недостатки, И ако грехи, днес Бог ти посочва греховете ти и твоите есть недостатъци, добрая весть о спасении, днес о имаме прощении. добра новина, че Бог е готов да ти прости. И если мы доверяемся Богу, И ако се доверяваме на Бога, мы сделаем наши шаги веры. ние ще направим нашата стъпка на вяра. И будем просить у Бога благословения. Нека да поискаме от Бога благословение. Если Бог даст, в следующее воскресенье посмотрим на Ако следующий... Бог да ни даде възможност, следващата неделя отново ще бъда с вас. Если кто-то смотрел в Евреям 11 глава, кто следующий описывается? А който от вас е чел посланието към евреите 11 глава, кой е следващия герой на вярата? После Ерихона. След Ерихон, кой е следващия? Это женщина. Това е една жена. Рав. Рав. Да, блудницата. Если Бог даст, побеседуем на следующее Ако Бог ни воскресенье даде о Раве. възможност, следващата неделя ще беседваме на тази тема.